неговата мене отпреди да ги запали, да може да тупи снега, ако има пресни някъде. Да, до колегата Джимито стигнах тук до електропастира. Прави разполение за двете места е възможно. Там стигаш и чакаш, на високото ние ще дойдем горе всички. Добре. Всички ти искат екстрем, никой не изобери. Бавно, на първа, това е идеята, да е гърпам напред. Трябва да си бързо за мъжето, за да... Давай всички резачки! Ръкавици и започваме да режем. Това не е нужно, го стисниме много. Ако го закупиме след ветка... Това ще направя, това не горе, че тук ще живявам, като вижда, че тук ще питаме да изкараме. Настрани да го заобиколим отгоре. А така. Снимай го да видиш как ги дигат завежите и бахте здравите вежите. Добре, шон се върти начин. Учи ти баланс, трябва да бъде. Връзни вилте, приберете. Аз съм готов да плавам с гостове. Да. Връзни ми тебе. Връзни ли ще бягаш? Без куда отворена, да без отворена. Хай се! Браво! Не чувам ръкопляскане! Браво!